Асен Златаров, човек на красотата и любовта, роден като пророците, поедин през вековете, за да ни напомнят заветите за мир, любов и свобода. Всестранната му природа поглъща всичко и обладава изключителната способност да излъчва и пръска успокояваща и кротка светлина за всичко и всички. Появата на дългоочакваната мъжка рожба на 16 февруари 1885 г. внася радост в семейството на Христо и Теофана Златарови от Хасково. Любопитен е фактът, че новороденият Златаров се здобива с две имена – Иван Асен. За жалост останали само в официалните документи. Животът на младежа е помрачен от загубата на неговия баща през 1900 година. 3 години по-късно той завършва Пловдивската гимназия с отличие, а след това заминава за София. Младият Асен е пред дилема дали да учи литература, която много обича, или химия, към която го насочва баща му от ранните детски години. Записва химия през 1904 година, а на следващата година заминава за Женева. Асен живее твърде скромно, но блестящите негови качества впечатляват всички в университета. Завършва за 2 години, като защитава своя първи докторат, посветен на майка му. Продължава в Мюнхен с втора специализация, отново с докторат, този път в чест на неговата приятелка Евдокия Атанасова. По-късно тя става и негова съпруга. През 1909 година младият учен се завръща в България и става учител в Пловдивската гимназия. Тогава свързва завинаги своя живот с Евдокия. Дарен с ежедневната любов на своите ученици, почти 30-летия е преподавател, асистент, доцент и професор към катедра Органична химия на Физико-математически факултет в Софийския университет. В препълнените студентски аудитории Златаров говори завладяващо, впечатляващо и вълнуващо по много теми. Работил в областта на органичната, аналитичната, хранителната и биологичната химия, основател на биохимията в България, Златаров прави задълбочени и резултатни изследвания върху химията на храненето. Създател на броматологията, наука за храненето, ученият създава над 50 научно-изследователски труда. Като председател на Съюза на химиците от 1929 до 1936 година, той изнася лекции в чуждестранни университети. Издал над 800 труда, дипляни, брошури на български, френски, немски и руски. За него неусетно времето минава. Този наш енциклопедист е награден със сребърен медал за наука и изкуство през 1932 година, както и с орден на почетния легион на френското правителство. Изненадващо, Златаров се разболява от рак. Богат съзнание, обич и възхищението на близки и приятели, той има нужда от финансова помощ. Благодарение на своите приятели заминава за Виена на лечение. В последните си мигове Асен Златаров пише писмо до българската младеж. Бих искал да кажа на младите да отгледат 3 добродетели – любов към труда, любов към истината и любов към народа. Да обичат България, да я обичат чисто и предано и никога от тая си обич да не правят кариера. Да не скъпят българската реч като богатство, като чудо. Каква сила е тя! Нека работят. Идеалът винаги побеждава, стига да е смислен, висок и човечен. Професор доктор Асен Златаров почива на 22 декември 1936 г. в Виена след тежка операция. Тленните му останки са пренесени в София с Ботевата песен «Жив е той, жив е, смъртта го отнася в вечността». Духът му дълго ще витае сред нас като бродник и ще напомня за него.
човекът с голямото сърце. Той знаеше цената на обичта. Тъй нареди да пише на неговия камък. И днес Асен Златаров не е забравен. Неговото име носят редица училища в страната. Едно от тях е професионалната гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров. Годината 1959 оставя в историята сред знаменателни събития. В красивия черноморски град Бургас е създадено ново училище. Техникум по хранене и облекло, по-късно само техникум по хранене, а днес с нов статут. Професионална гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров. 66 години история, 66 години успехи. Не случайно училището е носител на най-високото държавно отличие – орденът Свети Кирил и Методий първа степен. За 66 години нови снимки от нови съвременни албуми, а усмивките са все същите, както в първите години, както в началото. За тези 6 десетилетия тук са завършили 15 425 ученици. Младежите са част от миналото, но успешно се реализират във всички обществени сфери и по всички краища на планетата. Днес с гордост, благодарност и умиление се спомнят за своите ученически години. Асен Златаров не завеща да обичаме България, да се образоваме и усилено да се трудим. Как виждам осъществяването на това послание за бъдещето? Веднага се сещам за девиза в албума от гимназията. Моят девиз беше следният: упоритостта ще спаси света, а мързелът ще го загрози. Макар и като един наивник тогава, и сега аз продължавам да вярвам, че това послание работи. Направил ли съм равносметка на живота си до тук и дали съм сбъднал моите мечти? Това, което мога да кажа до тук: да, исках да стана учен, станах, работих в академията и продължавам да съм свързан с БАН. Исках да стана преподавател, да, станах, преподавам биохимия в медицински факултет на университет професор доктор Асен Златаров, град Бургас. Обичам студентите, смятам, че и те така ме обичат. Какво бих искал обаче да направя? Бих искал да създам една малка лаборатория в нашия университет, която да се занимава с изучаването на молекулно равнище на редица социално значими заболявания, предимно свързани с компрометирания имунитет, и тя да бъде директно свързана с бургаските болници. Също така бих искал да специализирам и в Каролинския институт в Швеция. Дали вярвам за възможността изкуственият интелект да замени естествения разум? Това е интересен въпрос, актуален въпрос. Като човек, идващ от природните науки, не вярвам, че има нещо по-съвършено от нашата природа и човек, колкото и да се стреми, не би могъл да я надмине. Вярвам обаче, че изкуственият интелект би могъл да бъде полезен в областта на здравеопазването, където е полезен, в областта на обработката на числови данни, където е полезен, и в много други сфери на човешкото познание и човешкия живот. Но не вярвам, че изкуственият интелект би могъл да замени емоцията и човешките чувства. И завършваме с едно послание на Пабло Неруда, което гласи следното: умира бавно този, който не променя живота си, който не рискува сигурното за неизвестното, който се превръща в роб на навика. Какъв е моят призив към следовниците на Асен Златаров? Моят призив е следният: бъдете упорити, работливи, трудолюбиви и градивни за обществото, към което всички ние принадлежим. Бих искал повече учени да излязат от нашата гимназия, да пътуват по света, да се върнат и да приложат наученото и да го доразвият в нашата родина България.
Патронът на нашето училище, професор доктор Асен Златаров, ни е завещал да обичаме България, да се образоваме и да се трудим усърдно. Как аз спазвам това негово послание към бъдещето ли? Ами смятам, че го правя всеки ден, когато разказвам за случващото се в България. Както и за хубавите неща, така и за тези, които ние заедно трябва да решим, посочвайки проблемите и така да се опитаме да живеем в една по-хубава страна. По отношение на образованието, за да говориш на хората, за да заставаш пред зрителите, винаги трябва да си подготвен и винаги трябва да си чел по определена тема. А по отношение на труда, журналистиката изисква страшно много усилия и много често казвам, че си поемам дълбоко въздух зад завоя. Аз съм на 37 и смятам, че е твърде рано за равносметки, но ако трябва да кажа дали съм сбъднала мечтите си, да. И въпреки това вярвам, че най-доброто предстои. Темата за изкуствения интелект и човешкия разум ни вълнува всеки ден и нас, журналистите, но тя винаги ме кара да се връщам и към това, което ни казваше един наш преподавател по бразилска литература, че Господ е в малките неща. Затова смятам, да, изкуственият интелект може да свърши много добра и полезна работа, но всъщност човешкият разум е този, който отличава детайлите и отличава малките неща, които ние оценяваме и в които се крие красотата. Пабло Неруда казва, че умира бавно и сигурно този, който не променя живота си и който не рискува, но в същото време казва, че любовта няма как да ни спаси от смъртта, но може да ни спаси от живота. И това е моето послание към вас – да правите нещата, които обичате.